Давай, пускай! Епичният сблъсък, данъчните срещу фолка, навлезе в своя апогей. Освен, че се огледаха в скъпите коли, апартаменти, дрехи и бижута, бирниците погнаха поп-фолк изпълнителите и по заведенията. В последните няколко седмици неизменна публика на популярните фолк и естрадни имена у нас, които останаха обект на проверка, вече са и данъчните инспектори. В края на миналата седмица бирниците решиха да се насладят на изпълнението на една от най-емблематичните фигури във фолка – Софи Маринова, която беше гост-звезда в популярно заведение в столицата. Фолк-изпълнителката беше изненадана от засадата. Ела да ме представиш. Данъчните се бяха заложили в кръчмата още преди да отвори врати и окупираха баровете, входа и сервизните помещения на заведението. И започнаха да следят дали се пускат редовно касови бележки и талони за платен вход. Ще си кажете, то данъчните като са там, официално всичко ще е изрядно. И е така. Но след така наречената открита проверка, инспекторите сравняват оборотите от предходни седмици и тогава истината излиза наяве. В тези проверки се установиха масови нарушения при отчитане на таксите за вход. Масово не се издават билети за тези такси. Освен това, приходите, които отчитат заведенията в времето, в което извършваме непрекъснато наблюдение, нараснаха около 6 пъти, в сравнение с дните, през които не сме извършвали такива наблюдения. Всъщност тайната цел на нападжиите е да измъкнат от собствениците на заведенията подробна информация за хонорарите, които са плащали на проверените звезди за няколко месеца назад. Очаква се именно там да излезе информация за поне част от укритите доходи. Защото обикновено фолк-певиците у нас декорират приходи в порядъка на 50-80 хиляди лева, а в същото време се движат с супер луксозни коли за стотици хиляди. Например, примата на фолка Ивана, която твърди, че няма кола, се вози в последен модел джип за над 150 хиляди лева. Подобен клас автомобил кара и Емилия. Официално обаче притежава две над 10 годишни коли – Ауди от 98 година и Форд от 97. Емилия има също и апартамент в новопостроена сграда в Манастирски ливади. Една от гранд дамите на фолка, Камелия, е от щастливците, които притежават няколко имота. От около 2 години чалга примата притежава апартамент от 102 квадрата на пъпа на София, на столичната улица Витоша. Тя е купила само така да се каже, се сложи. Не е ли бил наследствен, наколкото разбрах или не? Не, никакъв наследствен. Един от десет беше го такова. Не мога да ви кажа кога го купила точно, ама знам тук по писмата и чух, че вика тая певицата, ама никаква няма, дава го под наем, вика. Другият имот на Камелия също е доста апетитен. Той се намира на улица Черни Лом, близо до Централна гара. Нейната колежка Райна, която също по документи не е особено заможна, живее в тази кооперация в Гео Милев и се разпростира на близо 100 квадрата. Небезизвестната Мара от фарачката твърди, че Бентлито, което кара, е на мъже й. Другия факт, който установихме, който също беше много задачаващ, че изпълнител, който не е подавал данъчни декларации, е закупил 2 имота, чиято данъчна оценка е над 206 хиляди лева, което естествено ще подлежи на допълнителна проверка. Обикновено данъчната оценка е по-малка от реалната стойност от реалната цена на имота. При положение, че ние сме установили такова несъответствие, сравнявайки данъчните оценки на имотите, предполагаме, че реалната разлика между цената на имота и декларирания доход ще е много по-голяма. Няколко са изпълнителите, които живеят охолно, но не са декларирали никакви доходи и трудови договори. Някои от големите имена в бранша взимат хонорари от порядъка на 5-6 хиляди лева. По официална ценова листа, например на Пайнер, за участие в час и 15 минути Преслава и Ивана взимат по 6 хиляди лева, а Гори и Веселин Маринов струват по 5 хиляди. Разбира се, тези хонорари не отиват директно в джоба на изпълнителя. Обикновено певците, които са под чапката на дадена компания, взимат 1/3 от сумата. Отделно пишните фолкаджии получават и тлъсти бакшиши. Бакшишът представлява друг доход. Има специално приложение в данъчната декларация, в която лицето, което иска, може да го декларира. Не могат ли, примерно, една фолк-певица да каже аз всъщност ходя да пея в това заведение за бакшиш? Напълно е възможно и аз ви казах, че установяването на укрити доходи е много труден процес. Ние затова полагаме усилия в тази насока с проверките, които извършваме в заведенията. Потърсихме за коментар почти всички изпълнители от черния списък на НАП, но за наша изненада всички с изключение на поп-фолк и рап изпълнителя Иван Динев Устата отказаха да говорят по темата.
Това спрягане на имена в медиите по отношение на деклариране на доходи е много полезно за самите нас като изпълнители. Нали, имам предвид, това си е един вид много добър пиар. Както забелязваш, те проверяват изпълнителите от А-група. Не тези, които са проверяват най-ангажираните изпълнители в България. И аз даже първата инициатива като мина и си към, моето име, що го няма тук, бе? И хоп, след това се появи веднага още 20 изпълнители. Аз съм там и бях много доволен, нали, че ме проверяват. Устата не може да разбере защо неговите колеги бягат от публични изяви по темата укрити доходи като дявол от тамян. Тази данъчна проверка наистина е един страхотен комплимент. И ако не мога да се обясня тяхното нежелание да излезнат пред камера и да кажат, да, аз съм много доволна, че проверяват точно мене, или какво значи аз съм значим, значи съм представлявам интерес на НАП. За всички е ясно обаче, че в музикалния бранш и по-конкретно в поп-фолка, който се радва на много по-голяма сцена за живи изпълнения, има голям дял сива икономика. Според мен всеки човек има от какво да се притеснява. Никой не е бил израден в абсолютно всичко. Това ще бъде много глупово примерно аз да ти кажа, да, аз съм декларирал абсолютно всичко до стотинка, което съм получил. Ти ще ми повярваш ли или хората, които ме гледат? Защото аз смятам, че това трябва да си пълен идиот, за да го кажеш. И изпълнителят хонорар мой примерно 2000 лева. Той си прави, пуска фактура на всяко участие, на всяка програма за 1000. Останалите 1000 къде отиват? В черната каса. И така, всеки си има нещо официално, има си нещо неофициално. Имаш ли черна каса? Имам черна каса. Нема време да разтягаме лопуни, устата не хаби думи, хаби гуми. Тая гледаме и май се усмихва, колко процента излагаме лихва, колко нощи още горещи, айде довиждане, до нови срещи. При мене мотива тези години, от последните 3-4 години, е аз да мога да имам добър, как да ти кажа, и като фирма, и като лице. На мен ми трябва да имам добър облик, защото аз искам да инвестирам. Аз знам какво ще направя след 5 години. Имам планове. И аз искам да декларирам колкото се може повече. Разбира се, има неща, които така не съм декларирал. Освен даване на хонорари под масата, сивата икономика се е настанила и на други места в музикалния бранш. Аз трябва да снимам видеоклип. И то видеоклип обикновено екипа около 40 човека. Как на тези 40 човека ти трябва с тях да сключиш за всички граждански договори, или какво си, що си да платиш на един осветител на... Разбираш ли? На или кой си, обикновено режисьора ти казва една цена, ти казва не може ли по-малко, или пък ще ми дадеш ли фактура, той казва да, но тогава още 20% отгоре. Затова повечето от нещата не се фактурират. И ти го казвам, защото това наистина е факт. Но вината не е в този, който... как да ти кажа, който плаща, може би, защото той просто има бюджет 10 000 за клипа, а фактически не иска да му излезе 12, защото просто няма как да ги изкара останалите. Добър вечер, мили мои, време е за танци. Тука сме си наши хора, нема новобранци. Кой чупи стойки, Слави чупи кости. Емануела ли е най или има по-прости? За никой не е тайна, че скъпите коли, марковите дрехи и луксозните бижута са част от ролята, която играят тези изпълнители. Те дават мило и драго, за да изглеждат заможни в обществото и да показват висок стандарт. По документи обаче излиза, че большинството от фолк-певиците се движат или с градския транспорт, или с стари 10-20 годишни автомобили. Повечето колеги, които карат хубави коли, са или на лизинг, или фолк-певицата, примерно, е любовница на някой бизнесмен, който той е купил тази кола или той е дал. Откъде идват парите във фолка също не е тайна дори и за широката публика. Един от известните музикални водещи в България, Георги Кушвалиев, макар да няма допирни точки с фолка, е напълно наясно, че този музикален сегмент се финансира до голяма степен от сивата страна на икономиката. Факта, че непрекъснато научаваме за побоища, престрелки, всякакви типични за криминалния сектор прояви, които стават именно в или около фолк клубовете, говорят, че
Там са хора с доста средства и главно с неизяснен произход, айде така да ги наречем. Такава е публиката, освен всичко друго, поне от това, което аз съм чувал, такива са и неговите послания. Непрекъснато се пее за лъскови коли, за богатства и това е стила на живот, който се лансира там. Никой не се е хванал да пее за бездомниците по улицата, става дума в поп-фолк музиката. И това е причината, да речем, аз да не се интересувам от нея. Но има ред хора, които се интересуват и искат да карат на червено, да правят нещо откачено. Очакванията на данъчните са, че проверката ще напълни хазната с укрити около 8-10 милиона лева. Напълно е възможно, тъй като един от тези изпълнители действително е декларирал доход по-голям от 1,5 милиона за една година, като имаме представа за броя на изпълненията, които един такъв изпълнител има и за размера на хонорара, макар че той варира в определени граници, ми се струва, че напълно възможно някои от изпълнителите да получават такива хонорари. Това го доказва и един от тях, като е декларирал такъв доход. Над 1,5 милиона. Аз те моля, забрави ме, не споменавай моето име. Според източници на BTV, рекордьорът е Азис, който преди 4 години беше обект на сериозна данъчна проверка. Според нападжиите, тези ревизии имат по-скоро дисциплиниращ характер, но едва ли ще се стигне до по-сериозни наказания и глоби. Взем пример Васил Найденов, който беше така голяма изненада. Той си е, че не е подавал данъчна декларация, той си е независим изпълнител. Зад него няма компания. Там може да има някаква нередност. Но тя не е фатална. Защо? Защото Васил Найденов не е Ал Капоне, че да го вкарат за колко години беше там за неплатени данъци или по-скоро това става смешно, защото той е човек, който до някаква степен е емблема за България и е глупаво сега едно такова афиширане за това, че добре, окей, не е прав. Нали, дори да не е прав. И защо това трябва да се афишира в медиите? Друг ефект, който очакваме да се получи от проверките на изпълнителите, е, че ще започнат да се декларират реалните доходи, така както се получи с доходите на футболистите. След ревизиите на професионалните футболни клубове, при които установихме декларирани минимални работни заплати в размер на около 200 лева, след приключването на тези ревизии започнаха да се декларират 3-4 пъти по-големи средни заплати на футболните клубове. Изпълнителите и музикалните експерти смятат, че акцията на НАП е по-скоро пиар кампания, защото доказването на данъчно задължение с липсващи факти и доказателства е меко казано невъзможно. Голяма част от изпълнителите са назначени на трудов договор към големи музикални компании. За тези трудови договори действително данъчно задължено е лицето, което изплаща работната заплата, в случай музикалната компания. За тези хонорари вече самите изпълнители са задължени да подадат годишна данъчна декларация. Има две неизбежни неща в живота на всеки човек и това са смъртта и данъчните. В началото на 70-те, тогава на върха на славата си Temptation, един от вокалистите им се самоуби заради $80,000 неплатени данъци. Стана време да си сменя Мерцедеса, стана време и да коля и да беся, стана време да им сложа компресор. Вероятността да има някой публично наказан изпълнител и бит с пръчки е много малка, защото зад него стои една фирма, която прибира 2 до 3 пъти повече, отколкото самия той. Така че фирмата ще направи абсолютно всичко да го защити. И затова тази акция е наистина абсолютно безмислена, за това, че се афишира толкова, защото тя няма да доведе до кой знае какво, освен до няколко статии още в медиите, първи страници, телевизионни интервюта и така нататък. В исторически план любовта между данъчните и изпълнителите датира от далечни времена в световен мащаб. И Beatles имат още в първите си албуми една песен, посветена на данъчния, в която така се... Текстът е много интересен, но завършва с следното. А сега на тези, които се канат да умрат, моля, не забравяйте да обявите пред данъчните 2 монети, с които ще ви затварят очите.
Айде, чао!